Почтимо председателя, почтимо мнение. Благослучав колегата Гоце Марков. Искам кандидира се някой от Швейцария. За кандидат. А съборавайки за овие 3 години града Глумщина. Половин град от младите са в концеробищата, половин град разселени в цяла Европа. Колега Гоце Марков, за овие 3 години, що правите ли? Сега ли ти текна дека трябва да го правиш водовод? Сега ли ти текна дека трябва да се грижи за екологията? Ти тука, от това говори се сбориш дека си човек от сбор. Ти забораваш дека пред месец ден тука ми се заканува на мен. Поръката ќе я покажам на медиумите. Тука се каза си Степан со мен. Бившият градоначалник сега ще го притвор. Лукче Попазов, ако не беше, ти ме фана за шия там от другата соба. Како ви не те е срам? Трябва срам да се старамеш да се кандидираш, да тараеш поддръжка от граѓаните. Абе ние не трябва да се борим политически тук. Ние трябва да се борим за граѓаните. Како не ме е срам? До во денече дойдем от тази вашата политика, бе, луѓе. Много лоша политика водите 3 години. Я упорно това говорим с Борев 3 години дека сте криминалци. Дека само мислите за криминал, за друго нищо не мислите. За вашите партийски активности, за вашите партийски луѓе, да ги вработите. Градови е депония, насекаде. Депонията ви е по-чиста от град. Депонията е по-чиста от град. Нека издават новинарите, нека прочетат на изградовки и ги видят каква ви е общината на вас. Трябва да се старамеш да тражиш поддръжка от нас, съветници. Айде, нас не остави. Веќе ще кажа и колегата Ивица. Ние сме веќе завършили со политиката. За политика не спораме веќе. Како не бе странно граѓаните да издаваш тук да се кандидираш? Како не бе странно? Я мислям, трябва да имате чувство на човечанство, дека не трябва да се кандидираш за градоначалник за тоа што вие властта беше во ваши ръце. Що направихте овие 3,5 години? Дека пред завършва мандата, веќе за 3 месеца завършва мандата. После ќе почне изборната кампания. Толкова веќе, уште 4 месеца имате на разполагање. За овие 3 месеца што ќе направите? Ништо нема да направи. Кој да дойде градоначалник за овие 3 месеца, ништо не направи. Само ќе лажете. Тука манипулирате и со јавноста, и со медиумите, и со граѓаните. Граѓаните веќе не некат нас, луѓе. Тоа треба да биде јасно на сите. Граѓаните го сакат велико и крај за приказната. Добре. Още никой има разбор? Или са назад?